Добре, Да ви шерна ли екрана, ако е възможно? може да. Така, сега не знам, вижда ли се нещо. Да. Така, тук това е едно нещо, което съм направил. Аз първо с две думи много просто какво прави. Сумата фирми в България нямат дейност. Всяка година обаче трябва да подават ни декларации, за което плащат по 200 лева на счетоводите. От Мгм. 100 до 200 лева, които са супер тъпи декларации. И аз викам, чай да видим това, не може да го решим по този начин, да си въвеждат фирмите данните и автоматично ни се попълват декларациите. Като е тук, нали, сега, примерно, това съм го направил нали, с кодекс, въвеждаш си тук данните, тук нали, има някакво обяснение, какво правиш тук и така нататък, цъкаш му напред. И то ти вади въпросните две декларации, дава ти тук съвети нали, как да ги подадеш. Тук едно от най-трудните неща беше тия декларации да ги накарам да ги направи да изглеждат точно по същия начин, в който са като държавните образци, между Мгм. другото. Тук е една скоба. AI ме буташе в някаква много странна посока да кача декларациите като картинки и то да качва текста върху картинките, което беше някакво тъпо и неустойчиво решение, защото примерно е тук, ако имаш някакъв по-дълъг адрес или име и така нататък, то ще изскочи извън страницата в един момент и то Да. още няма да разбере, че е изскочило извън страниците. И общо взето, въпреки че и двата, и чат GPT, и то реално кодекс, който пак е чат GPT в Visual Code, нали, всичките Мгм. ме пускат само към това решение. Вика, ако искаш да ти едно към едно декларацията, няма как да стане. Накрая го накарах, викам, добре, ти са, въпреки че това още не ми го предложи като решение, викам, не мога ли това да го копираш като HTML, нали, да го направиш, обаче да вземеш декларацията и да направиш едно към едно, нали, смисъл. Целият формат е едно към едно. От третия път и на двете декларации успях. Мгм. Правиш някакви грешки, като му кажеш, нали, тук са това си го сбъркал, накрая го оправи. И това сега цялата история, нали, това нещо древно, което е, да работи. Сега въпросът ми тук на мен е следен. Аз за това нещо, примерно, горе-долу, да кажем, с тия никакви познания, които имам в момента, някъде 2-3 дена ми отне да го направя и да работи. Това нещо обаче, правил съм някакви сайтове, примерно преди това на Wix и на някакви други от тия тъпите програми. Мгм. По-скоро е тук за цялата тази история. Това не може ли да се вържи с мисъл целият този фронтенд, който тук, нали, примерно, това е нещо много просто. Да се Така. вържи с някакъв WordPress или с някакъв Wix и да работи, примерно, или някаква друга така. Има хиляди такива програми за сайтове, което да ти спести, нали, многото време. Е това тук, защото сега с повечето време, даже е тук, ако си отворя Visual Studio, на 71% съм отварял паметта и то не е с код или с нещо друго, ми е с бутнител бутон нагоре, бутнител бутон надолу. Тук сега, примерно, нямаше бланка за ЕГН-то, сложи бланка за ЕГН и той вика, окей, сложи бланката за ЕГН, спря да работи бутона напред. После, айде опри бутона напред, добре оправи го, после бутона напред не работи, добре не съм го оправил, но сега ще го оправя, ако не работи пак, нали, пак ми пиши и така нататък, нали. Да. Това ми е единия въпрос. И другия въпрос ми е сега, тук примерно пак, понеже нали, от хората, които нямат толкова познания за код, как да разберем, примерно сега това нещо, задръстил ли съм го с някакви безсмисления, защото в момента работи, всичко е окей, така нататък, така Мгм. нататък. Задръстил ли съм го сега с някакви безсмислени неща или не съм го задръстил? За самия HTML. За самия код въобще, цялото, в смисъл защото в NAT знам, че не съм го задръстил, примерно там горе-долу всичко ми е ясно, той workflow е това. Мгм. А, той е 6 нода, нали, което е елементарно. Но по-скоро е този сайт, нали, примерно сега, то HTML, който е в това, той е в GitHub Pages това нещо. А, нали, то код, който го имам тук по някакъв начин, нали, той е направен, нали, качен в GitHub и така нататък, и така нататък. Как мога да разбера дали сега в момента има сумата и ненужни неща в него или няма? И с без да го чета. Може да кажеш на AI, да му кажеш да ти провери като цяло целият ап, да го провери, да търси за неизползвани променливи, за неизползвани файлове, за неща, които са redundant, за някакви оптимизации и така нататък. Това е нещо реално, което го правя всеки път преди да къмитна и обикновено ако работя по нещо, което е една идея малко по-сложно и направим повече от 2-3 итерации, обикновено винаги някъде остава някаква променлива, примерно, която не се използва. Или тук да кажем, ще ти остави примерно в HTML, ще ти остави някакъв div, примерно, или някакъв так някъде, който реално не се вижда, няма никакъв смисъл от него, не се използва, но просто го е забрал там. Защото, да кажем, примерно тръгна в една насока и ти си му казал, не, направи еди какво си.
и той зарязва всичко и почва да движи в твоята посока. След това вече, Добре, като му кажеш, прегледай, нали, прегледай всичко, което сме направили до момента и виж за някакви неизползвани неща и така нататък, или за някакви оптимизации, които могат да се направят, то реално ще хване и ще ти прегледа всичко, което сте направили до момента, ще изчете всичките файлове, в които има примерно някакви промени и тези файлове, които са свързани под някаква форма с твоята логика. И ще види там дали всяко едно нещо, което го има декларирано като някаква променлива, като логика, като функция и така нататък, дали се вика от някъде. и няма шанс да изгърми това нещо, защото аз честно казвам, вече се наплаших, че в момента, в който му пусна някаква такава проверка и просто в следващия момент всичко ще е... До сега не ми се е случило, като правим такъв вид преглед на кода, да е изтривал нещо, което реално се ползва. Защото той най-елементарното нещо, което прави, примерно една променлива някъде, където вие мисли, че не е използвана, просто търси навсякъде дали някъде се вика тази променлива. И реално, ако единственото място, където се среща е там, където се декларира, просто я маха това нещо. Но за всеки случай, за сигурен, че няма да стане нещо, нали, както си говорихме, това формичка си тук работи заедно с логиката, къмитваш си го това нещо и му кажеш тогава след това да маже колкото иска. Ако нещо изгърми, махаш промените и почвате от начало. Мгм. И да, пак се връщаме първия ми, и то даже още един въпрос имам, даже ако може, но другото Мгм. беше това нещо. Има ли как по-лесно да се прави, вместо да му го казваш така, сега бутни това надясно, бутни това наляво? Смисъл, дали има смисъл въобще от някаква друга. Защото тия, примерно, тия, които са с някакви темплейти, юзер-френдли сайтовете, там, примерно, нещо е такова, го билдваш буквално за 2 минути. По принцип, ако ти върши работа, примерно такъв тип темплейт, който е в WordPress, нещо ти хареса или като цяло не държиш особено на дизайна, по-скоро на функционалността, може би няма смисъл да си го вайп кодваш това цялото нещо, нали, да се занимаваш с бутни тук, бутни там, да си го деплойваш ти и така нататък, защото платформите, примерно Wix, а, там се случват супер лесно нещата. Не, реално, ако не държиш на нещо мега кастомизирано, просто взимаш някаква тема, наливаш си нещата вътре в нея, връзваш си я, примерно с NTM, backend или каквото и да е, и си я пускаш. Но ако искаш, примерно да е нещо къстъм, защото това, нали, виждам, че си е къстъм, което си го направил, тогава по-лесният вариант би ти бил да си го направиш по този начин, да си го вайп коднеш. Като тук, ако някъде, примерно, да кажем, имаш това нещо като подобна функционалност, някъде другаде, най-лесното е да му направиш един скриншот и да му кажеш искаме и това. Защото той вече си го чете, нали, чисто и визуално си вижда самата подредба на нещата и може много по-лесно да ги нареди, отколкото се опитва да разбере а, ти как ги виждаш нещата и как му ги обясняваш. Аз го нямах, ама то, примерно, предполагам, че даже може би ще работи така, това като го казваш, сега се сещам. Ако фана под каквато и да е форма, деца вика, ако щеш на Paint, нали, това да, най-тъпия и прост пример, Да, направиш 10 нали, такива правоъгълничета и кажеш това искам да е това, това искам да е това, това искам да е това, то най-вероятно ще спази, нали, не знам, да, роли. да, защото реално ги има визуално нещата и знае как трябва да се наредат, да изглеждаш. И дори да има нещо, при някакво отклонение, то ще е по-скоро нещо свързано с чисто някакви дизайн констрейнти, нали, примерно дали тук тия полета да са едно до друго или едно под друго или така нататък. Някакви такива дреболи, които после като му направиш един скриншот и му кажеш искам това да е тук, а не там, ще го оправи по-бързо. Защото Мгм. иначе тук ти реално трябва да му кажеш, нали, искаме тия 10 полета с ей такива лейбъли, вътре да има какви си плейсхолдери, ма те са наредени в две колони, ма кое да е първо, кое да е второ. И то общо взето тук винаги има някаква дреболия, дето ще изтървеш в самия промпт, нали, и то ще си измисли някакъв вариант. Примерно на мен е много често, като правя някакъв такъв тип форми и не му кажа точно как да се подредени нещата, обикновено ми слага, примерно, лейбъл дропдауна ми ги слага хоризонтално на един ред, което изглежда Мгм. пократително. Но за него реално това е една промелева, където казва примерно тази лявата и дясната клона на формата ще с хоризонтална, а не с вертикална ориентация. Да, ясно. И последният въпрос, той е, да знам, сравнително тъп въпрос, е пак. Аз тук много ме измъчи webhook да си вържа този сайт с NTN и то не, че смисъла на webhook не ми е ясен и въобще как работят нещата ми. Това, примерно, много дълго време, много пъти трябваше да му повтарям, нали, на Visual Studio Code, нали, тук с кодекс, нали, че не става, че това пробвай, това пробвай, това. Той ми вика, нали, webhook Production IRL ли е, Production IRL е, нали, търсиш ги там в Execution. Много време, това половин ден, примерно повече, отколкото да направя това, загубих това да си вържа webhook към сайта. Има ли някакви добри практики това да става? В смисъл, примерно така като съвет някъде, как да стане лесно и бързо? А какъв беше проблема с връзването на Webhook? В крайна сметка. Не предаваш, в смисъл, реално сайта не пускаш и към мен и те. Аха.
Само ако мога да се включа и Може? аз се сблъсках със същия проблем, да накарам фронтенда ми т.е. бекенда да чува заявката от фронтенда, но на мен не ми отне толкова време, но да, повторих 3-4 пъти. Това не работи, оправи го. А, правих скриншоти на как ми е попълнен въобще нода на webhook и му казвам, така, това ми е webhook, виж production URL-а, направи каквото трябва там, за да работи. Мгм. Добре, ами тук в случая това са, как да кажа, два отделни случая, където аз бих подходил по два различни начина. В случая на Георги, тъй като той има webhook, а ти реално, в смисъл, получаваш ли го webhook с данните или той не успяваше да изпрати заявката изобщо? Ами, защото и аз работя през кодекс и аз и през другото да работя не разбирам толкова много от код, така че и да го чета този код, просто ще кажа не Не, работи. то въпросът е тук в Executions, дали виждаш смисъл то, защото ти лайк Да, по някакъв пъти да работи, те тук трябва да дойде в Executions, за да мога да го видиш. Аз поне така си го проверя. после моя workflow, между другото, изглежда визуално почти по същия начин. Пак имам webhook и respond to webhook. После започна да виждам в продъкшена, че протича workflow и respond to webhook не работеше. И трябваше, нали, няколко пъти и това да му кажа. Да Мгм. какво прави. Чакай, аз да спра да ширвам, то няма какво получи. Добре. Ами в такъв случай, Георги, аз само не разбрах при тебе, в смисъл ти получаваш ли го webhook в N8 и Не, нещо... аз най-дълго време не получавах webhook в NTN. Аха, добре. Еми, Слушай. значи тогава би трябвало самата заявка някъде в фронтенда, като я изпраща, да гърми самата заявка, което би трябвало в тази девелопър конзолата в браузъра да излиза някъде или в Network таба, или в конзол таба. Трябва да излиза някаква грешка за нещо, която да можеш след това да дадеш нея и да му кажеш, това получавам, като, да кажем, като се изпраща тия данни. Мисля, Мгм. винаги някъде по пътя, някъде трябва да има грешка. Ако е нещо свързано с самата заявка, което то ще е в резултат на заявката сама по себе си е валидна като структура, като данни и така нататък, обаче NATM по някаква причина я отхвърля, тогава това нещо ще ти излезе в Network таба на самата заявка, като грешка. Примерно ще ти върне, да кажем, някакъв код, който ти казва, че не може да обработи, нямаш право да изпратиш или нещо от този сорт. Ако има проблем в самия код на фронтенда, при самото изграждане на заявката и изпращането, и тогава ще ти гръмне в конзол таба, защото това е по време на изпълнението на самия код на фронтенд. Аз имах същия проблем, обаче на мен AI, като му казах каква е грешката, той ми изплю веднага, виж си конзолата в браузъра, най-вероятно там пише грешката, но на мен ми каза къде да намеря грешката. И се Мгм. е опитвал няколко пъти да поправи нещо, което не знае как се оправя. На мен ли explicitly ми каза, виж там най-вероятно има грешката, дай ми грешката оттам. Мгм. Да. По принцип това е едно от... може да това са трите етапа на една заявка, през които минава. Изграждането е първият етап. Ако гръмне, там грешката ще е в конзолата на браузъра. Второто е изпращането на самата заявка и приемането от другата страна. Ако там има някаква грешка, тогава тя ще излезе в Network таба при самата заявка. Някакъв HTTP код. И третия вариант е вече при самото обработване на заявката, т.е. в N8 случай или в бекенда, зависи къде се получава. Това означава, че вече там или в N8 в логовете, или в бекенда, който сме си пуснали, някъде там ще излезе каква точно е грешката. Но някъде нещо трябва да излезе, което да мога да се подаде на AI. Вече той е зависимост от самия сорс на грешката, вече знае какво да провери. Дали да е Там в конзолата бекенда. не съм търсил, да. Да, там обикновено най-често, даже то като цяло на повечето сайтове, като отворите една конзола и заредите някаква страница, обикновено може да излиза даже и някакви логове. Примерно, случва ми се да виждам и някакви логове, примерно, които са забравени в продъкшен и така нататък по разни сайтове. Обикновено винаги излиза нещо. Така че там е добро място да се гледа, ако има някакъв проблем. Добре, мерси. Това ми бяха на мен въпросите. Моля, моля. Добре, някой друг нещо да е имал до момента?
като перипети с AI? Няма. Добре, окей. В такъв случай може да почнем да цъкаме. Като цяло за днеска единственото от по-основните неща, които остана, за което не сме говорили в тези лекции, но ние чисто от нашия опит с клиентите сме видяли, че им е супер полезно. Това са чат-ботовете. Много често клиентите ни, в зависимост от процеса, който автоматизираме при тях, било то документообработка, било то някакъв инпут, който се изисква в изпълнението на даден бизнес процес и така нататък. На тях им е много лесно, ако ние автоматизираме това цялото нещо, т.е. събирането на този инпут от тяхна страна, го автоматизираме през някакъв чатбот. Т.е. на тях не им се налага да влизат в ERP, в HR платформи и всякакви такива неща, да търсят къде има някаква заявка за тях за някакъв вид инпут, дали е за одобрение, дали е за подпис, дали е за каквото и да било друго. Тия неща всичките винаги им е било супер лесно, когато им ги прекараме през един чатбот. Тоест, те да кажем имат някакви, да кажем някакъв онлайн магазин с поръчки. Влизат някакви поръчки, прямо тия поръчки трябва да се одобрят преди да се пуснат. Вместо те всеки път да си влизат в онлайн магазина, се логват в админ панела и така нататък и тия поръчки да ги преглеждат и да ги одобрят. Примерно това нещо може да се автоматизира с един чатбот, в който става човек всяка сутрин, казва му на чатбота: дай ми всички поръчки, които са от вчера. То му ги листва под някаква форма и след това нещо през чатбота се събира този инпут. Примерно пусни ги тия поръчки, не ги пускай, и тази поръчка направи какво си и така нататък. И тези неща всички се минават през някакъв чатбот. Другия вариант, който много често виждаме, също е за някакъв вид репорти. Да кажем, имаме някои клиенти, които се занимават с производство. Те обикновено при тях, хората, които са на производствените линии, в края на деня пишат едни протоколи или дават репорт под някаква форма за това какво е минало през линията, какво е произведено, какви проблеми е имало и така нататък. И обикновено това нещо, как се случва, тези хора в края на деня фащат един лист хартия и почват да пишат на него колко бройки са произвели от дадено нещо, какви проблеми са имали, как са ги оправили, колко са забавили и така нататък и така нататък. Това нещо се снима, изпраща се на някой менеджер, който го фаща и го набива това нещо в една, примерно, екселска таблица или в някакви Word документи или пише на ръка някакъв репорт, който го изпраща вече на по-нагоре по веригата. И съответно това нещо нали, минава като няколко стъпки, които изискват някакъв вид ръчна обработка. Което е супер бавен процес. Изисква много време, изисква много внимание от хората, защото много често тези хора, примерно, да кажем, изпускат някакви неща да опишат в репорт, защото го пишат в края на деня, забравят да го изпратят на някой менеджер, примерно изпуска някой репорт от някой служител и така нататък, преди да го пусне нагоре по веригата това нещо. И това нещо винаги се автоматизира супер лесно с един чатбот. Хората, дали ще е в края на деня или в момента, в който нещо им се случи, просто отварят чатбота и му казват еди какво ще се случи. И това нещо влиза в един лог, дали ще се пази вече прямо по номера на служителя или нещо такова. И в края на деня на този бот му се казва, нали, това цялото нещо е вързано с N8N като автоматизация. Това цялото нещо, прямо в някакъв час има някакъв тригър, който хваща, събира тия всичките репорти от потребителите, консолидира ги в едно summary и просто го изпраща на хората съответно, които трябва, създава репортите за когото трябва, изпраща имейли на когото трябва и това всичкото минава като един абсолютно автоматизиран процес. Така че днес това, което съм планирал да направим, е да направим на тази нашата платформа от предишната лекция, която е с маркетинг ревютата, които правихме, да направим един чатбот, който общо взето си представяме, че маркетинг директора става сутринта и иска да види какви ревюта има от предишния ден и какво да отговори на тия ревюта, да се върне като някакъв вид отговор. И това нещо да се види как се прави с един на Telegram бот и с N8N. Като цяло днеска няма да имаме. Може да видим, ако остане време накрая, може да направим и едно vibe coding упражнение, микро, пак за тази платформа, но то е по-скоро
гъдел, така да го кажа. Но това с чат-ботовете е по-важно да го видите как се прави, тъй като при нас се случва доста често. И по принцип хората, нали, клиентите, които идват с нас, на тях никога не ми е минало през ума, че могат да използват такъв вид чат-бот. Обикновено максимума, до който са стигали в представите и в мечтите си, да го наречем, е някакъв чат-бот, който може взето да им автоматизира спорта на хората. Примерно на сайта им, ако имат някакъв чат-бот, това да им автоматизира отговорите, примерно. Нали, ако може да ги изкара от примерно документацията с процесите на компанията да върне някакъв отговор, ако не да изпрати имейл на някой, че това, нали, този тик трябва да се обработи от някой човек. Но такъв тип събиране на инпут, на репорти и така нататък от Telegram бот обикновено не се сещат за него. Също в крайна сметка се оказа, че им е супер полезно и супер важно, тъй като успя да автоматизира доста процеси. Като цяло хората са свикнали да ползват било то Messenger, Telegram, WhatsApp, все тая. И на тях доста им улеснява работата, а пък на хората вече нагоре по веригата им спестява доста грешки и работа и на тях. Така че днеска ще направим един чатбот. Той ще е сравнително прост, който общо взето му казваме да стартира, да кажем, процеса. Той връща определени команди, които мога да му дадем на него и на база на тия команди, които му изпратиме вече, извършва определени действия, като например събирането на ревюта, отговаряне на ревюта, генериране на репорти и така нататък. За това нещо. И след тези неща, като ги направим с Telegram бота, ще ви разкажа като цяло за формата на изпитания, как сме го организирали. Ако вие вече имате някакви въпроси, да ги обсъдиме и тях. Така. Я да видим сега. Знаем ли дали изпита ще е събота или неделя или... Ами, това също е нещо, което ще обсъдим накрая. Окей, добре. Да. Така. Добре, сега си споделям екрана. Добре, значи трябва да се вижда вече. То още някой влиза. Така. Добре. Как се прави Telegram бот, който да си вържеме с NTN? Всъщност става доста лесно. Може би някои от вас си играли с това да правят Telegram ботове. В Telegram, когато се опитаме тук да си закачим един Telegram тригър и му кажем примерно on message. Тук, когато се опитаме да създадем нов credential, който да се върже с Telegram, тук в OpenDocs има описание за това как се случват тези неща. Тук ви се обяснява този Telegram тригър, т.е. не тригъра, Telegram креденшалите, те могат да се използват както за Telegram нодовете, така и за Telegram тригър нодовете. Той е един и същ и всеки един токен, който си генерирате, си за целия акаунт. Т.е. ако имате т.е. то е за всеки бот, извинявам се, за всеки бот, т.е. ако вашия акаунт имате, примерно създадете 5 бота, вие трябва да имате 5 Telegram credential. Това, което се иска, нали, да си има естествено Telegram акаунт и да се изкара ето този бот Access Token. Тук има на Telegram на бота документация, какви неща могат да се правят, като цяло ботовете могат да правят доста адванс неща и много такъв интерактивен инпут могат да имат към потребителя. Как се прави този Access Token? Трябва да се стартира един чат с така наречения BotFather. BotFather представлява всъщност един бот, който единствената му цел е да създава ботове. Затова се окръстили BotFather.
тъй като всичко тръгва от него. Съответно в нашия BotFather, като го отвориме, сега ви го свалям тук да го видите. Трябва да ми виждате телеграма. Аз тук съм си играл някакви неща, съм създавал. Това общо взето е нашия онбординг бот, който сме направили, който го използваме за онбордване на хора и така нататък. Използвахме, направихме друг. Този беше тестов, но това, което общо взето трябва да се направи, което се вижда и от документацията тук е да му се вкара тази new bot command, с което вече BotFather почва постепенно да ви превежда през всичките команди една по една, да създадете бота, да му дадете име, какъв ще е достъпа до него и така нататък и така нататък. Обаче в Telegram си ги улеснили малко нещата, тъй като там вкараха преди известно време такива ембеднати апове. Ето тук би трябвало и при вас да се появява ето този Open прозорец, който като го изберете ви зарежда едно апче вътре в Telegram, където ви е унагледено всичко, т.е. като малко фронтенд е направено това нещо цялото, вместо да пишете командите, общо взето ги имате тук. Казвате му Create a new bot и това, което иска от вас е името на бота, тук е някакво описание, ако искате да му сложите и накрая трябва да дадете един юзернейм, като единственото изискване е тук за юзернейма да завършва на бот накрая. Така че нали, това е някакъв идентификатор, който Telegram се използват за идентифицирането на тези ботове. Съответно, ако не го напишете бот, няма ви да го създадете. Така че на нашия бот му казваме как да го кръстиме, Reviews Processor Bot, примерно. И тук му казваме пак Reviews Processor Bot. Да видим, свободно. Добре. Казваме му Create Bot. И стигаме ето до тази страничка тук, където имаме сетингите на ботовете, какви команди могат да му се зададат, мини апове, ако искаме да правим, настройки, някакви игри могат да ембедваме вътре и така нататък и така нататък. Също така могат да се вкарват и пеймент, и разплащания в тези ботове и всякакви други неща. Както ви казах, доста адванс са го направили. Ние реално това нещо тук от команд ще си го направим малко ръчно през NA10. Това тук нещо, което е скрито, е реално Access Token, който ни трябва на нас за NA10. Така че да може този бот, това, което си пишеме, да изпраща цялата комуникация, интеракция, която имаме с този бот, да изпраща към NA10. Така че това нещо си го копираме. Отиваме си в NA10 и го слагаме тук на Access Token. Това тук base URL отдолу си остава същия, него не го пипаме. Казваме му Save. И то сега ще ни изтества връзката с бота и се надявам да светне зелено. Да, светне зелено. Добре, супер. Имаме го вече Telegram аккаунт 2 вързано. И сега ще му кажем Execute Step. Така че, тъй като сме го направили да е с Telegram Trigger, да чака за някакъв меседж. Сега като влезем тук в Telegram на нашия бот и му кажем Message. То тук изпраща автоматично старт, но ето е нашата старт команда ето тук, която влиза в бот. И от тук нататък вече може да си го обработваме това нещо. Тук сега ще сложим, тъй като ще сложим прямо няколко команди, тук мога да си сложим един switch, който да взима самото съобщение, което сме писали като команда и да вече на база на него да си обработва нещата. И ще му кажем, примерно, ако ето този текст тук е равен на, както е случая на старт. Ще го пускаме, ето минава, още го че е старт. Ще му кажем Telegram и тук отдолу имаме Send a text message. Така. Сега това, което в text message трябва да подадеме, едното е какво искаме да направим. В случая тук дали искаме да изпратиме съобщение, дали да е файл, дали да е някакъв callback и така нататък. Днес ще използваме обзето само меседжите.
Тук съответно какъв е operation, който искаме да направим. Може да се трият съобщения, да се едитват, да се пинват за чата. Т.е. този бот може да ви служи като някакъв вид асистент, примерно за някоя група, която да менажира тия неща. Може да изпратите гифчета, аудио, всичко, което може да правите в Telegram, може да го прави и бота. Send message. Следващото нещо, което ни трябва тук е чат ID-то. Чат ID-то може да си го вземете ето тук от чат property-то, вътре има ID. Направо си го влачите тук. И тук в текст трябва да е текста, който искате да върнете като съобщение. Тук примерно пишеме hello. Така, тук в Additional Fields имате най-различни неща, които са като настройки, които са свързани с съобщението. Дали да се изпраща нотификация, съответно, като се изпрати съобщението, тук някакви други настройки и така нататък. Аз обикновено този append NATN attribution го махам, тъй като ако е някаква по-дълга комуникация с бота, изглежда доста трудно за четене, понеже на всяко едно съобщение го закача този attribution отдолу. Аз ще го оставя, за да го видите как изглежда. Запазваме си го този workflow и сега като му дам execute workflow, за да чака някое съобщение и му кажем старт. Ето то ми връща hello съобщението и това е този NATN attribution, за който ви казвам, нали, че това съобщение автоматично е било изпратено от NATN и така нататък. И още това на всяко едно съобщение го закача отдолу, което мен лично не ме кефи и ми прави доста трудна комуникацията. Така. Сега вече видяхме, че много взето това е цялата настройка, която ни трябва, за да си вържим един бот към NATN и да почнем да си обработваме някакви неща. Ясно ви е, че от тук нататък вече нали, имали сме лекции за NATN. Ясно ви е, че от тук нататък в NATN може да правите супер много неща, които да ги изпълнявате през бота, като било то някакъв вид репортинг, някакъв вид екшени и така нататък. Примерно аз имам такъв бот, който всяка сутрин ми изпраща съобщения с някакви интересни новини, свързани с AI. И по разни други теми, нали, които на мен лично са ми интересни. Нали, давам и новините с линковете и така нататък, си ги прочита. Може да ви изпраща, да кажем, първо на мен ми изпраща също в дните, в които няма време да си преглеждам изцяло мейла. Общо ми прави един обхожда ми самия мейл, вижда кои мейли, примерно, идват от някакви клиенти и така нататък, на които не съм ми отговорил в рамките на деня и първо ми ги листва тия неща, за да ми ги вкара като задачи след това, нали, за да мога директно да вляза и първо да ги обработя всичките имейли един след друг. Като цяло тук, нали, в зависимост на всеки ежедневието, работата, може да доста неща си направите интересни, които да са ви в помощ за това нещо. Съответно, като може да не е Telegram, има интеграции за WhatsApp, има интеграции за Viber, има интеграции за Discord, за Slack и така нататък, директни, както е случая с Telegram. Като сетъпа на всеки вече си зависи от самия вендор, но взето всеки един тригър при създаването на креденшалите си има някаква документация закачена, която си е специфична за вендора, нали, с инструкциите как да си го вържете това нещо. Ние днес ще разцъкаме телеграмчето. Така, добре. Значи това, което може да направим сега е да кажем, ние сме въпросния маркетинг директор, който отговаря за тези ревюта на продуктите, да се има предвид кога да кажем в тия коментари има някакви положителни ревюта, трябва да поощриме някой, кога има някакви отрицателни ревюта, т.е. нещо не ни харесва на продукта, трябва да се подобри, има някакви предложения за нови фичери и така нататък. Тези всичките неща като цяло можем да ги автоматизираме от тук, да получаваме примерно сутрин един репорт с всичките ревюта, примерно, които са от ние ги пазихме в Supabase. Чакайте да видя аз дали ми е вързано още акаунта. Добре, Sentiment Analyzer. Тук, примерно, Да. сега, защото то предполагам, че ще питаме точно някакви такива неща. Примерно, сега си измислям, днеска си произвел, примерно, колко елемента трябва да отговориш и колко часа си работи. Тия два въпроса. Да.
Единият вариант най-вероятно е бота да ги пита и ти да отговаряш, примерно да ти пита колко елемента си произвел, ти да му отговориш 14 и после да те пита колко часа си работи и да кажеш 5 часа, примерно. Мгм. Нали, което той ще събере тази информация и ще я вкара някъде. А това може да те пита директно някъде като бланк. В смисъл като... защото това ако са два въпроса, но ако трябва да отговориш примерно на 15 неща, едва ли е най-удобно да те пита всеки път бота и ти всеки път да отговаряш. Да, значи тук в Telegram, изпращайки някакво съобщение, има... Тук, между другото, ако в случай, че имате повече от един credential, както съм аз, виждате, че всеки път, като създавам някакъв Telegram нот, тук ми сменя credentialите, които е закачил, го гледайте това винаги да е с един и същи credential, защото тук може да имате, да кажем, от тригъра, да го имате това чат ID. Обаче, ако тук в този нот сте закачили други credential, му дадете това чат ID, ще ви хвърли грешка, че чат ID-то не го намира. Въпреки, че тук ще видите, като го завлечете, нали, че има някаква стойност, излиза, всичко е свети зелено и така нататък, ще ви гръмне грешка, че не е намерил такова чат ID, защото го гледа през други credential. Аз, между другото, първият път, като се опитвах да правя някакви неща с Telegram, часове наред си блъсках главата с това нещо, докато в крайна сметка вие, че също ми е сменил credentialите отгоре. Така че да го имате предвид. Иначе, само да видя къде беше. Имаше вариант. Не беше тук. Имаше вариант да се изпрати под формата на някаква форма. Само да видя дали не беше... Защото аз ти мога да пратиш линк за прямо за една форма, ама трябва да излизаш извън Телеграма, да ти отваря браузър, да попълваш. Да. Имаше такъв вариант с форма. Само да видя дали не беше това Send Message and Wait for Response. Е това. В този Send Message and Wait for Response, където общо взето нода изпраща едно съобщение, което е тази форма, която трябва да изпратиме и чака да се попълни тази форма и да се да се върне. Чакайте сега да видим дали може да го изтестваме направо. Тук не ни трябва. Така, send message and wait for response. Telegram account 2. Chat ID. Please fill the form. Така, response time, custom form using fields below. Казваме name, element type, text, placeholder, required. Я да видим сега. Какво ще стане? Тук си седи с старта. Please fill the form. Ето, respond. Тото прехвърля в... Така. Ето една Тук ще се формичка. скара в една форма. Да. И тук прямо казваме. Ето, Борис. Submit. Dispatch can be closed now. Така. Идваме тук и ето го в нашия. Такова са данните, които ги имам. Това е Така че, готово. да. Това е такъв тип събиране на точно на структуриран инпут, за да няма грешки. Добре. Я да видим сега това. Ще си го оставим тук настрани, за да го имам с после като кача JSON-а. Да го имате. Добре, тук първо му казва старт и да кажем бота му казва добавям един телеграм, който ще му прати едно съобщение, да кажем с какви команди има. И то ще му каже, примерно, please select one of the
following commands. Така, тук минаваме на expression, за да може да си го сложим на нов ред, да не е по-прегледно и тук ще кажем, примерно, какво ще кажем? Да кажем current time, примерно ще е едното, другото ще има pending reviews, което ще ни е нашата функционалност. И така, дайте да го изтестваме сега с това. Така. Ето казвам му Start. И то ми казва Select one of the following commands. Така. Сега ще го добавиме. Ето тук в switch ще му кажем още един раутинг. Ако това в съобщението командата е равно примерно на това pending reviews, ще отиде еди къде си. Ето тук. Send text message. И то ще изпрати този Telegram тригър с това чат ID. Всъщност тук първото беше това. Current time. Че е по-лесно. Да си го направим и него. Current time и тук ще връща прямо в един expression. Now. Толкова, примерно. И тук сега му казваме current time и ни изплюва времето. Ето сега виждате това attribution надолу, колко досадно изглежда. Мен лично супер много ме бърка това, кое съобщение откъде е. Така че ще го махна. Така. Добре, ето ни едната команда и тук сега си добавяме и pending reviews. И тук в принцип е хубаво винаги да си добавяте с този fallback output. Тоест това ако нито едно от тези условия не е изпълнено, т.е. получим някаква грешна команда и така нататък, винаги отиваме в един fallback branch. Като този fallback branch от тук, ако искате, може да си изберете дали да го пренасочите към някой от вече съществуващите output, т.е. да кажем output 0, който ни листва командите. Ако ведем някаква грешна команда, то да не ги покаже наново. Или в другия случай, ето тук ни е това нещо, ще изпратиме още едно съобщение. Ето send text message, сменим си акаунта. Слагаме си чата едито и му казваме invalid command. Тук сега ако напишем нещо, трябва да ни върне, не ни връща, що не ни връща. Глупости, защото не съм го вързал към това. Да, тук трябва да си изберете екстра output, т.е. че имате още един бранч в логиката, който ето го тук. Ето връзваме си го тук към екстра output и пишеме нещо и то ни казва invalid command. Добре, имаме си fallback, имаме си всичко, махам го този attribution. И следващото нещо, което остана е да си направим това с pending review-тата. Съответно, ако получим pending review, това, което искаме е да дръпнем от Supabase базата
каквито ревюта имаме, за да може да ги прегледаме и съответно да видим дали да върнем някакъв респонс или нещо такова. На първо време, като първо действие, ще фанем да ги лиснем в Telegram, така че да може да ги прегледаме. Така че тук си слагаме един Supabase, на който му казваме Get Many Roles. Тук си имаме ние същи credentials от предишния път и му казвам от Reviews ми върни всички. Така, само че тук трябва да го пуснем и да му дадем Pending Reviews. И съответно стигаме тук до Supabase, който виждаме, че ни връща тези трите ревюта, които предишния път ги бяхме написали. Така. Добре, сега имаме тия трите ревюта. Дайте да ги върнем като едно съобщение и след това ще добавим някаква по-такава обработка на тези неща. Прямо send text message. За да върнем text message, първо трябва да някакси да ги сглобиме тия ревюта. Ще добавим един код нот, на който ще му кажем, че искаме да се изпълни веднъж за всичките върнати айтеми, т.е. и за трите ревюта. И това, което ще направим е тук да си създадем една променлива, която ще кръстим респонс. Това ще ни е съобщението, което ще върнем по Telegram, което ще е празно. И тук вече, by default, то ни прави един for цикъл, в който извърта всичките айтеми, които сме получили. В случая това са ни трите ревюта и вътре в for цикъл имаме достъп до всеки един айтем до неговите полета. И тук това, което ще направим, ще му кажем response плюс равно. Това плюс равно, не знам дали, нямам спомен дали с Митко сте говорили, общо взето за такава променлива, която е от текстов тип, това плюс равно означава закачи ми това, което му дам след това действие, го закачи към вече съществуващия контент тук. Тоест аз сега му казвам, искам прямо да ми покаже за всяко едно ревю, искам да ми покаже имейла на потребителя. Имейл на потребителя. След това искам някакси визуално да ми го раздели това нещо и да добави и item.json.review текст. Само, че тук трябва да му добавим сега такъв тип нови редове, защото иначе, въпреки че сме го написали по този начин, това, което ще излезе накрая е мейла на потребителя, след него ще тия трети черти, след него ще е цялото ревю, всичко чуе на един ред, което визуално не е особено прегледно. Така че тук ще имаме мейла на потребителя, на нов ред трети черти, на нов ред отдолу текста и след това ще му кажем, че искаме да има още два нови реда преди следващото ревю. Така че да може да са разделени мейл от самото ревю и всяко едно ревю само от себе си да е разделено с два реда. И тук му казваме, трябва да върнем, тук винаги когато сме в Run Once for All Items режима, трябва да върнем array някакъв. Тук връщаме array от един обект, на който му казвам, че резулта му е response. Я да видим сега. Добре, тук излиза някакъв резулт. Сега ще видим този резулт, като го върнем. Какво ще се визуализира в Telegram? Така, махаме този Anytime Attribution. Пускаме го това цялото нещо. Pending Reviews. Нищо не ни върна. Защото... Защото
тук въртиме един цикъл и на това нещо трябва да му кажем first. Ето, така. Добре, сега го пускаме. Pending Reviews, ето ни ги ревютата. Имейла, разделителя, ревюта на човека. Тук имаме два празни реда. И това е първия, на втория ред почва следващото. И тук сега имаме тези три ревюта, които са при нас, ги имаме листнати. И сега, ако искаме, например, искаме да отговорим примерно на някое ревю. Искаме да отговорим на някое ревю, само че аз тук съм ги изпляскал всичките си един и същи имейл, което по принцип си е валиден кеш, защото един юзър може да изпрати някои ревюта. Ще им сложиме... Какво ще им сложим? Я да видим тук в код нода, освен имейла, за да има някакъв идентификатор. Ще сложиме и item JSON ID. Е това нещо. Аз, между другото, тук ги пиша нещата на нов ред всяко. Това по принцип не е задължително, аз го правя чисто от гледна точка на прегледност на кода. Защото така е много по-лесно. Реално аз, както го виждам тук, самото съобщение, тук го пиша по същия начин, както си е разделено на нови редове, за да ми е по-лесно. Съответно, дори прочитайки така кода, аз знам какво и как ще се покаже, без да го виждам показано в самия чат. Иначе вие реално тук може да го напляскате това нещо да е едно след друго. Или другия вариант е да го сложите в такъв тип. Ама не, също е expression тук. Би трябвало да работи. Да. Item JSON ID и примерно тези кавички тук са кавички, в които му казвате на JavaScript, че вътре в него, в ето този placeholder, т.е. който е долара с къдравите скоби, в него ще има някакви динамични променливи, които ще трябва да ги парсне и да ги обърне на текст. Съответно, вие тук може да си го направите това item JSON ID, после да му кажете нов ред, после да му кажете следващото нещо item.json user email, след това да му добавите тези двата нови реда, с три чертички и така нататък, но виждате, че това нещо е супер грозно и реално, докато не го видите как се рендерира това като текст в Телеграма, нямате идея изобщо как изглежда. Не говориме, че това нещо го изпляскам на един ред и някъде се щупи, примерно някой нов ред, някъде искате да добавите. Е супер трудно тук да се ориентирате къде трябва да е точно. Затова аз ги пиша по този начин, чисто от нали, да ми е по-прегледно, за да знам ако някъде нещо се щупи, прямо между двете ревюта. Опа, няма да си пише сам. Тук между двете ревюта някъде примерно искам да има още един празен ред и така нататък. Вместо да търся тук на един ред това цялото нещо, къде аз си знам, че ето тук ми приключва ревю текста, тук са ми новите редове, ще сложа още един. И става супер лесно. Така, я да ми сега. ID. Няма, item JSON, така. Добре. И сега го пускаме това нещо. И си получаваме нашите ревюта с ID-то отгоре, което ID съответно може да го използваме примерно, за да генерираме някакъв отговор. Нещо друго, което може да направим, което Георги ти ме присети с тази форма, е, че можем това нещо да го направим с една форма. Да видим как да го измислиме сега. Имаме тук ревютата. Може да добавяме тук още една команда.
примерно, която ще се казва respond, примерно. И този respond, вече то се стана много претрупано тук. Този respond, това, което може да направим с него е да видим как да го измислиме. Като цяло формата може да има и няколко страници. Те, ако ти изкарва ревюта на формата, може да цъкаш на самото ревю и да ти дава след това да пишеш отговор, примерно, или нещо. Не знам. Да, това е добър вариант. Аз, ако сте забелязали, много обичам да импровизирам на лекциите, така че сега в момента смисъл съм мислил един неща, ама сега ме хрумват някакви съвсем други неща, които ми харесват повече. А, добре, дайте да видим. Само трябва да... Ай, тък му ще го проверим сега. Я да видим. А, защото ние тук трябва да покажем ревютата. Я да видим тук в една форма. Как ще стане? Ето сега ще направим малко Research and Development Live. Send message and wait for response. Така, response type, custom form. Define form using fields below. Я да видим. Тук въпросът е дали може да направим такава форма. Защото това, за което ти говориш, тя е на ITM формата, в която могат да се добавят такъв тип страници. Въпросът е през тази форма, която се прави през Telegram, дали може да се направи такова нещо. Или Telegram са го направили да е само simple форма. Custom form. Това на Телеграм не може с бутон да те прати директно в една форма. Ами има, да. А, само да видя какво беше. Chat action. Action. Не беше това. Имаше, мисля, че можеше да се правят такива тук, все едно като... те може би сте ги виждали по ботове, те са като едни баджове такива с команди вътре. То другото е просто линк. Попълнете съответната форма и линк, откъде ще ти изкара от Телеграма, най-вероятно. Чакай, че го смених това. Не, чакай, това е също. Айде, как беше сега? Не, това е само за провод и за провал. Що не съм натиснал, бе, чакай. То иначе май в това в Using Fields Below трябваше да има бутон и на този бутон можеш да му назначиш да отива в
в следващата страница по спомен. То го има и това тук на approval с тия двете опции с бутоните. Въпросът е, че те са само е такъв тип approve и disapprove. Т.е. с Нещо тия от мен, ако си му дадеш къстъм, там какво беше къстъм форм, и в къстъм форма вече там има падащи менюта, бутони, ето тук от тия елементите. Да. Добре, я да видим какво има тук. Down the checkboxes, custom HTML. Или не, то по-скоро беше, то формата винаги има бутон, който е нататък, но въпросът е то нататък къде ще извади. Да, но просто че не съм сигурен, че тук през това през формата на Telegram дали може да се направи message button label, title description, response form button label, response form custom styling. Тук са само стилове. Значи тук по-скоро варианта, ако ще ползваме някакъв такъв тип къстъм форма, да направим такава форма и тук да се връща линк към формата или нещо такова. Защото не виждам тази форма тук как мога да я настроим да има такъв тип функционалност, така да е с то не е pagination, ами да добавим няколко стъпки в самата форма. Принципа, защото това го прави на едното произведение, трябваше да ги наредиш едно след друго. В смисъл формата там цъкаш му, нали, следващото и стават няколко форми. Да, те на NA10 формата го има това нещо. Ето го Next Form Page, форма и така нататък. Въпросът е, че тази, която Telegram я генерира тук, къстъм форма, явно е просто така, мисля, съвсем обикновена форма от една страница. Ти тук, ако закачиш след нея Next Form Page, няма ли да те прати направо там? Или викаш, това е много... Ами, тук на самото съобщение, ако го закача. Да, тук ако му сложиш Next Form Page. Ако работи като форма, това би трябвало като дадеш събмит на формата, да те прати в следващата страница. Що па не пробваме? Я да видим. Add form елемент. Тук ще му кажем елемент 2 ще бъде това. И тук сега като му кажем ще бъде елемент 1, ще го кръстиме. И да видим какво ще стане сега, ако само част от тази част трябва да изнеса. Да го вържем това, за да не минава от тук. Така, това беше Pending Reviews и второто. Добре. И да видим сега какво ще стане с тази форма. Тук гръмна, що гръмна. Защото не ползваме правилното чат ID. Така, и да видим сега Respond. Елемент пишем някакъв тест, Submit. Не. Значи това взето създава една вътрешна форма, която се използва в Telegram и просто си парсва респонса и го връща него като тук на това нещо. Е това примерно ни гърми се и ни казва Form Trigger Node must be set before this node.
Така че тези неща, за съжаление, няма как да ги вържеме. И сега ние откъде тръгнахме? Да, стих. Добре, значи, идеята ми е, като ги дръпнем тия ревюта и ги структурираме по този начин, да го закараме потребителя в една такава форма, в която да ги вижда, сега ще го направим, в която да ги вижда в описанието общо взето тия ревюта. И след това от формата да може да си избере на кое ревю иска да отговори. Като тук сега ще изкараме до тук нещата и така. Тук в меседжа ще му сложим това нещо, само че тук сега ще видим дали ще го парсне както трябва в самата форма и ще му кажем Enter Review ID to Respond, примерно. И тук в Element Type ще му сложим един dropdown. Само, че той така няма да стане, защото пък ние тук трябва да ги вземем от някъде. Ей. Добре, ще го оставим тогава на текст. Ще му кажем, ето Review ID на placeholder. Казваме му Pending Reviews. То ни връща тия неща. И така. И първо си избираме да кажем ето това ID. Му казваме Respond. Ще приеме ги тук. Добре, избираме си. Сега тук е доста грозновато. Трябва малко да се направи по-красиво това нещо. Ма хубавото е, че го парсва. И тук си избираме едно ID, на което искаме да отговорим. Така. Значи, тук ще го кръстиме малко по Review ID. Ето, избираме си. Ето това ID и го слагаме тук. Добре. Тук го имаме вече това ID. И сега това нещо, другото нещо, което също много помага и което го правим доста често за клиенти в такъв тип интеракция, общо взето някакъв момент AI се намесва, за да помогне на хората, както е примерно тук в случая. Сега ще закачим един AI, на който ще му дадем ревюто и примерно ще му кажем да ни генерира някакъв suggestion за респонс, който ние да може да го използваме, примерно или да го едитнем и така нататък за това нещо. Нещо друго, за което също се използва е, примерно, когато се агрегират някакви вид данни, както е, да кажем аз в моя мейл. Примерно това, което съм го направил, след като ми вземе всичките мейли, на които не съм отговарял, да му кажа там по определени правила, да ги оцени самите мейли и да ми ги направи под формата на task list, в какъв ред трябва да ги отговоря. Някой път стана сутринта, примерно да кажем 10 мейла, де трябва да отговоря. Не мога да отговоря на всичките веднага. Затова прямо хващам, отговарям на първите 1, 2, 3, 5, там колкото имам възможност. Изчезвам на някъде прямо към офиса. Като стигна в офиса, отговарям на останалите, но знам прямо, че на най-важните съм им отговорил.
тук в случая сега това, което ще направим е ще добавим още един код node, на който ще му кажем да ни вземе от get many rows, т.е. това, което ни е върнато от базата. Искаме да си филтрираме тук ще му кажем selected review е равно на get many rows. Взимаме всичките ревюта, които ни е върнал и му казваме филтър. И тук в филтъра имаме така наречената ламда функция, в която обзето това ни е. В този филтър ще се извъртат всичките ревюта, всичките айтеми, които имаме тук в това нещо. И съответно в ето тази ревю променлива вътре в скобите, ще ни е всяко едно от ревютата, което се извърта. И ние му казваме в филтър функцията да вземе тези ревюта, на което review.json ID е равно на ето това. Ето малко изглежда тук. Чакайте да ви го разцепа. Ето така да се вижда. Оп. Ето. Взимаме всичките редове, които ни се връщат от базата данни. Викаме една филтър функция и за всяко едно ревю, което минава през този филтър, му казваме да го остави само ако неговото ID е равно на ID-то, което ние сме си избрали от формата. Тук съответно го махаме. И тук би трябвало в Selected Review да остане това, което ние сме си избрали. Ако съм написал всичко както трябва, не съм объркал нещо, сега ще видим. Казваме резултат на Selected Review. Я да видим сега. Ето остана само ревюто, което сме си избрали. Добре, супер. Значи имаме го ревюто, т.е. това означава, че вече тук мога да го подадем на AI, който да ни върне някакъв suggestion. Сложим един прост LM chain и на него ще му кажем new are support agent which is responsible for returning answers to user reviews. Here is the user review. Тук му го слагаме. Ето review текст. Така се вижда по-хубаво. И му казваме please generate a user-friendly response could be directly sent to the user. Turn the response in JSON format in the following JSON format. Казваме response, your response. Примерно. И това нещо, мисля, че предишния път го говорихме, че когато обработваме такъв тип респонс от даден агент, е много силно препоръчително, да не кажа задължително да използвате винаги този require specific output формат, защото AI, нали, LLM-ите като цяло, в 90% от случаи, че ви го върнат в този формат респонса, но някой път тук примерно ще добавят някакво поленце от тях. Това респонс няма да се казва респонс, ще го кръста по някакъв друг начин, примерно my response или нещо такова.
и което вие съответно, ако разчитате на това поле да се казва по този начин, цялата и логика заминава на кино. И затова му казваме Require Specific Output формат. Тук всяка цяло ще закачим един OpenAI чат модел, OpenAI Campril 4.1 mini. Тук в Output Parser му даваме Structured Output Parser и му казваме, че респонсът трябва да има точно ето този формат. Да пише response и примерно thank you for your review. Някакъв примерен вариант му даваме, като тук реално случая, тук няма много голямо значение какво ще пише. По-скоро важното е това. Ето този ключ тук да си го вземе и тук да си сложи респонс. Съответно, в тези Structured Output парсерите имаме ето това поленце тук, AutoFix формат, на което идеята му е, че ако този Structured Output парсер не може да парсне респонса на AI, т.е. в тези 10%, в които AI тук на ключа, примерно ще ви върне някаква глупост или тук примерно няма ви върне стринг, ми ще ви върне число по някаква причина, този Structured Output парсер ще гръмне. И в случая, в който гръмне, преди да добавя този AutoFix формат, нямаше много какво да се направи, освен да се сложи един error workflow, в който да се види каква е грешката, примерно и да се върне това като някакъв вид обратна връзка. Но го добавиха и този AutoFix формат, на който идеята му е, че когато включите AutoFix формата, тук отдолу ви се появява и това за модела, да закачите някой модел. Това, което аз обикновенно правя, е да го закача към същия агент. Като тук вие реално може да си го закачите към някакъв друг агент. Да кажем, ние имаме такъв сетъп с два различни агента. Ако примерно в флоовете, в които генерираме някакъв тип контент за потребителя, примерно някаква блок статия или нещо такова, когато и генерираме тия неща, ние му казваме, не, я генерирай примерно тази статия, върни я в еди къв си формат, тук служи еди какво си, там служи еди какво си. Ако не успее да се справи примерно с, да кажем, една OpenAI чат модела, тук може да закачим едно Gemini, което да е като fallback модел, който ако OpenAI има някакъв проблем, да премине към Gemini. В случая тук при нас идеята е, че ако това нещо се щупи, т.е. нашия LLM модел не ни върне правилния формат, проблема ще е, че просто не си е разбрал инструкциите, нали, попаднал в тези edge кейсове, където извиняйте, не попадна в тези edge кейсове, в които си бърка сам контекста и има нужда от поправка. Какво се случва в този AutoFix формат тук? Когато нашия Structured Output Parser фейлне, всъщност грешката, заедно с този JSON example, заедно с респонса, който нашия LLM е върнал, това цялото нещо се взима като input, се подава на модела и се казва, това са инструкциите, които бяха подадени на модела, това е респонс, който модела върна, това е желания формат и това е грешката, която се получи, оправи ги. И в крайна сметка този модел вижда какво е подал този LLM, вижда какъв е проблема с защо този формат, който е подал, той не си пасва на формата, който сме задали в парсера и го фиксва това нещо. И във вашия вече парсер в 99,9% от случаите ще ви върне правилния формат. Естествено, това идва с цената, че имате вместо едно, имате две обращения към AI модела. Съответно се оскъпява, но за такъв тип флове, примерно, които са критични под някаква форма, имат такъв елемент в тях и е супер важно това нещо да сработи, си заслужава такъв тип фолбек да се прави. Добре, я да ни сега нашия LLM. Какво ще ни върне на нашото ревю като респонс? Ето. Втори опит. Така, това, което ни връща, output, response, thank you so much for your wonderful feedback. We are thrilled to hear that you think our product is the best. If you have any questions or need assistance, feel free to reach out anytime. Ето, не е стандартен коментар, който обаче доста дига user engagement. Пишете нещо, някой някъде ви отговаря.
И това нещо сега можем да го върнем в нашия Telegram бот, да му кажем Send text message, нашия чат и да му кажем here's a suggested answer for the selected review. И тук слагаме респонса на нашия AI. Я да видим сега какво ще стане с това цялото нещо, като го пуснем. Ето казваме Pending Reviews. Отваряме си формата. Харесваме се този коментар. Слушай, чакайте да видим някои от гадните коментари, да видим какво ще ни върне, като казваме му Submit. Хоп, ето ни. Here's a suggested answer for a select review. We are sorry to hear that you had a negative experience with our product. Your feedback is important to us. And we'd love to understand more about the issues you faced so we can improve. Please feel free to reach out to our support team for assistance. Ето, и това нещо, съответно, може да си го от тук нататък вече може да му кажем, примерно, да му кажем, използвай го този коментар и го, ако нашия NA Temperon е вързан с нашата платформа, това нещо да го изпрати като респонс на потребителя. Нещо друго, което на мен ми е хрумвало тук, но някои от клиентите съответно не им допада е на базата на такъв тип обработка, примерно да кажем, тъй като при тях обикновено тези неща се получават автоматизирано, да им кажем нещо от рода на съжаляваме, че нали, имате еди какво си и така нататък. Флоа, който е тук в NTN да го засече това нещо, че на базата на този анализ от AI да го засече, че е някакъв лош коментар на някой потребител, който не е доволен, да му се генерира един код за отстъпка и да му се изпрати като компенсация. Това нещо е много добър вариант, защото тук може да си го генерирате кода, може да си го добавите в базата, съответно да го изпратите на потребителя и вашия потребител ще в по-голямата част от случаите ще остане доволен също, защото сте го компенсирали, естествено, ако не сте го разочаровали прекалено много. Така, аз ви предлагам, ако имате някакви въпроси, да ги видим сега. Ако не, да направим една почивка 10 на минути и после да се върнем пак. Почивка да е. Почивка. Добре. Значи излизаме 10 минутки почивка в И41. Продължаваме тогава. Мерси. И аз благодаря. Рекординга. Така. И споделям екрана. Така. Добре. Сега в нашия случай тук вече минахме през целия фол, избрали сме се ревюто, генерирали сме си някакъв респонс и така нататък. И остава този респонс да го изпратиме под някаква форма към нашия потребител. Тъй като тук го имаме нали, самия респонс в съобщението, мога да го фанем принцип на ръка, нали, да го изпратиме на потребителя, но идеята е да си автоматизираме нещата. Едно от най-полезните неща, които могат да се автоматизират е изпращането на мейли. Така че ние тук може да си добавиме един Gmail Note, който да му кажем Send a Message. И тук сега в момента, ако искаме да си създадем един нов credential, тук за Google е малко по-особен процес. Сега ще минем през него, за да видите какво представлява. Отваряме доксовете и тук сега какво ни казва. Ако използваме OAuth 2 за аутентикацията, имаме си един Google акаунт и трябва да влезем в Google Cloud конзолата.
Google Cloud конзолата, тя е един Dev дашборд, да го наречем общо взето, където вие може да си правите най-различни настройки, интеграции, аутентикации и така нататък с вашия Google акаунт, така че да може да си използвате Google услугите с някакъв вид background сервис, както е в нашия случай N8N. Тоест N8N да има достъп до нашия мейл и да може да прави каквото иска през него от наше име. Съответно това, което трябва да направим е отваряме си Google Cloud конзолата. И тук сега следващото нещо, което ни казва, е, че трябва да създадем един нов проект за това нещо. Като цяло, за всяка една автоматизация, която се прави, а, може да се преизползва един и същи проект, тъй като този проект, сега ще видите в него, като го направим, може да там си настройвате достъпа в нашия случай до мейл. Но тук това нещо важи и както и за календара, както и за драйва и така нататък, всичките тези неща. Може да си настроите тук достъпа. Винаги за нови акаунти, които имате, винаги ви дават тези $300 фри кредити. Но това, ако използвате услуги, които са платени, които да кажем на Google Vertex и така нататък, или Gemini, ако използвате за OCR, примерно, и някакви такива неща, имате $300 в фри кредити. Тук сега му казваме Select a Project и му казваме New Project. Аз пък на този акаунт нямам Ти тостек. извинявай, че те прекъсвам, ама Да. той едва ли има някой, който от нас да го няма това нещо? Имате ли го? Супер. Добре. Поне аз така си мисля, защото всички смисъл, тото за домашните имаше сумата и имейли за изпращане и Ага, супер. Още по-добре. Добре. Значи това го махаме тогава. Добре, значи то реално тогава тази част с Gmail няма да ви покажа, защото то реално като имате креденшалите, тук единствено остава просто да си изпрати самото съобщение. Като тук идеята ми беше за AI, просто да му кажем този респонс, да го оформя в един HTML и да го пусне по мейла, така че да изглежда по-кастомизиран. Но тази част тогава ще я пропуснем. Добре, имате ли някакви въпроси до момента? Сега ще ви разкажа горе-долу за изпита, какво си го представяме ние. Но ако имате някакви въпроси преди това да ги изговорим, ако не, да ви кажа за самия формат. Но аз бих те питала за HTML-а на съобщението, на Мгм. имейл. Защото там, да, Георги е прав, нали, в домашните ние го имахме, но аз лично съм си блъскала главата с този HTML, просто някак си се не го форматираше както аз исках или както аз Мгм. очаквах. Добре, дай да видим тогава. Какво ще ни направи сега? Не, да, аз по-скоро имах пред за креденшалите, че ги имам. Иначе нещо Ага, много мога да видим, да. добре. Окей. Добре, Просто супер. за креденшалите може би няма смисъл да ни ги показваш, да, защото Добре. А, А и другото е, че там без видео да го гледаш стъпка по стъпка беше много отвратително да ги правиш. Тук 20 да, стъпки. да. Аз също, предпочитам такива видеотуториали, които мога да си ги гледам, защото в текстовите туториали винаги има нещо, което не е както трябва. Така. Я да видим сега къде ни беше. Моя проблем, доколкото си спомням, конкретно беше точно с новите редове. Исках някакси да ми го форматира така, че да е по-четимо, да имам нещо като тайтъл, нов ред, след това някакъв, нали, Да, примерно и така, но това ми беше трудно. да. Добре. Значи тогава ще направим ето така. На нашия LM ще му кажем, освен да ни върне респонса, да ни даде и един тайтъл. Title and response could directly send to the user. This response will be sent by email. Make the title email friendly. Така че да ни генерира някакъв тайтъл на два реда, който изглежда супер грозно и му казваме
title, your title и response, your response. Добре, и тук в output парсера му казваме title, title whatever. Така. Да, ще успя да стартира от тук. Я никакво не върнал. Title, we are sorry to hear about your experience и така нататък и така нататък. Добре. Екстра. Това го изпраща като някакъв... Защото това тук не ни трябва. В случай, защото ще го видим директно в мейла. Я пробваме тук да го ембеднем това нещо като логика. Да, response must be wrapped in HTML. Как да го напишем? Must be wrapped in HTML. Да. Edition has a professional and customized look. Я да видим какво ще генерира така. Добре, направи някакъв HTML. Сега ще видим. И тук нещо, което е много важно. Както всеки път казвам, винаги трябва да даваме контекст. The HTML should be targeted или for Gmail. Тъй като мейлите те не могат да обработят абсолютно всички HTML тагове, което означава, че тук има нещо, което не мога да го обработи, ще ни изглежда щупен темплейт. Я да видим сега какво ще ни генерира. Ето го title, HTML, response. Така, това нещо ще го изпрати на служебния ми мейл. Така, добре, не гръмна. Я да видим сега, аз имам ли го мейла някъде. Да го изкарам. Ето го, нашия мейл, който е с някакъв супер симпъл дизайн. Това Hello решил да го направи синьо, останалите неща си ги е направил с някакъв стандартен текст. Супер. Да,
тук в принцип може да се поиграете с промпта, да му кажете да го направи, нали, да изглежда самия имейл вътре, да изглежда като кастомизирана форма, да добави примерно лога и така нататък и тия неща. Цялото тук единственото важно, което трябва да се запомни е, че трябва да му се казва, нали, съответно, ако ползвате някакъв друг клиент, ако не е Gmail, ползвате някакъв друг клиент, да му кажете просто HTML, който го генерира, да го генерира специално за еди коя си платформа. Защото той по този начин ще си прегледа съответно за тази форма какви са правилата за HTML и ще си го направи по този начин. Тук съответно, нали, освен Gmail, може да се ползват и първо и MailChimp и такива платформи, които са специално за мейлинг, може да се използват и директно и клиентите и за това нещо. Но е важно просто самия промпт да му кажете в коя платформа ще го използвате. Защото първо MailChimp те поддържат доста повече HTML тагове, а, отколкото са, нали, обичайните клиенти, мейл клиенти. Супер, миси. Моля. Добре, да минаваме ли към изпита? Или някой има още нещо, което иска да пита, да видим, да покажем, да проверим и така нататък? Няма. Добре, значи идеята за изпита е по принцип планираме да го направим този път да ви оставим 2 седмици, да не е само една, както си е по принцип между лекциите, като тук идеята е да можете да си прегледате тези материали, които Митко ви посна в групата. Това са взето материали, които ние събираме сигурно повече от година, да не кажа и година и половина, с някакви новости, функционалности, модели, платформи и всякакви такива неща, които могат да се а, използват, да си ги прегледате тях, тъй като някаква част от изпита ще може да се направи посредством някои от тези неща, които са вътре описани в документите. За изпита той ще бъде от 2 части. Ще има една теоретична част и практическа част. Теоретична част тя ще бъде под формата на една Google форма с въпроси, която нали, вече ще се разбереме в кой ден, нали, ще бъде удобно за всички, да се отвори примерно от някакъв час до час, определен, така че да има някакво време, в което да се изпълни нали, да се попълнат отговорите на това нещо. След което вече ще има нали, практическата част, ще ви дадем заданието, което е за изпита, като там ще се включват всичко, което сме учили, vibe кодинга, фронтенд, бекенд, MCP-тата и така нататък да си ги използвате и тях, както и anything частта, като самото задание ще бъде един голям проект, който да се имплементира последством нещата, които сме учили тук. Не държиме да използвате някакъв точно определен подход или нещо, което тук сме ви казвали, че ние използваме и така нататък. Тук няма правилна и грешна имплементация. Нашата идея е да видим доколко вие сте усвоили нещата, за които сме говорили, които сме водили лекции, които сме обяснявали. Съответно, тия неща вече може да ги използвате в един цялостен продукт в изграждането му. Така че ние това, което ще гледаме е накрая доколко този продукт, който сте направили, работи правилно и изпълнява нещата, които са зададени в техническата спецификация. Вече как сте ги направили, дали ще използвате за фронтенд да ще използвате React или Angular, дали за бекенд ще използвате .NET или JavaScript и така нататък, това няма абсолютно никакво значение. Това са субективни неща, които вие си ги преценявате, кое на вас ви е приятно. По същия начин въжи и за NTN. В смисъл, какви нодове ще използвате вътре, как ще ги настроите, как ще работят, дали ще е нещо супер сложно или ще е нещо супер просто. Това си е пак лично по ваше осмотрение. Ние искаме накрая да видим един продукт, който е деплойнат на някаква платформа, дали ще е Vercel, дали ще е Netlify, дали ще е нещо друго, пак се тая. Искаме да видим един URL, където е деплойнато вашето приложение и да видим, че то прави това, което ще прави, нали, което е зададено по техническото задание. Опитваме се да ви дадем абсолютно пълната свобода, нали, да си направите нещата по вашия си начин и съответно да видим колко тия неща, които сме си говорили тук, всъщност ги разбирате, ги смятате за полезни и бихте ги използвали в един такъв проект.
Добре, за практическата част колко време ще имаме? За практическата част, тук пак трябва да видим съответно кой с какво време разполага. Мисля, защото проекта може да го направили. Имали сме хакатони, на които сме участвали, сме давали проекти, които са за по 24 часа. Сега предполагам, че никой няма да има 24 часа, нали, да работи за тия неща. Като цяло ще е някакъв по-малък проект. А, въпросът е да видим в кой ден някакъв, дали ще е през седмицата, дали ще е събота или неделя, както е удобно на всички, да го направим това нещо и да видим какъв прозорец може да определим за това. И ние вече съответно самото техническо задание ще го съобразим с времето, което се дава. Така че аз това тук, което ще направя, тук мисля, че не са всички от академията. Ще пуснем по-скоро една анкета в групата, да се види на кой кога му е удобно, дали през седмицата, дали уикенда и съответно какво време може да се отдели през този ден. И вече това нещо ще го съобразиме. Ако сега има прекалено много различия, ще видим да сме малко по-гъвкави, да измислим някакъв друг вариант. Цяло искаме, нали, да го направим така, че да ви е спокойно. В смисъл, не да работите в обедната почивка, примерно, или нещо такова. Така че всеки да може спокойно да си действа по нещата. Значи ще ни дадете 2 седмици, не една седмица. Т.е. този уикенд няма да има тест, а ще имаме време да си преговорим нещата и да прегледаме нещата. И евентуално другата седмица, както теоретични, така и практични. Да, общо взето, какво днеска е 11, сега тук 15-16 няма да е, примерно нещо а, ще бъде примерно от 22, който е уикенда, нататък. Тоест някаква дата трябва да сетнем примерно между 22, което е събота, до 30, което е неделята след тази събота. Това са едни 9 дена, в която трябва да си сетнем една дата, в която да може да го направим, да го проведем този изпит. Тоест и теорията и практичната ще са в един ден. Да, тя реално теорията ще е нещо от рода, например, половин час или нещо такова. Няма да е нещо, кой знае какво, защото като цяло няма да изсипаме 200 въпроса, на които да отговаряте. Тя ще е нещо толкова от порядъка на 30 на минути, примерно. И насложиме, примерно, да кажем, едни 4 часа за практическата част, да имате. Тоест някакъв прозорец, примерно от 5 часа, някъде трябва да намериме, където да може да се работи. 4 часа за практическата част, само си представям как забива да пия Visual Code в майката. Има го и това. Да. Аз помня, че Мартин в началото сподели, че за практическата част изпитът ще е под формат, ще изберем или събота или неделя и ще имаме горе-долу целият ден да направим практическата част, но явно има промяна. Окей. Не, то е смисъл, може, нали, идеята е да го направим така, че да е удобно за всички. Защото аз мога да ви кажа тази събота цял ден ви изпитам, а сега някои хора могат да пътуват, някой може нещо му се наложи и така нататък. Идеята е да дадем един такъв диапазон, дето да видим дали мога да намерим някакъв ден, който е удобен за всички, да се направи това нещо. Тоест, ще имаме, примерно, ще има някаква форма, ние ще си отворим заданието и после ще имаме от отварянето на заданието ще имаме някакъв дедлайн, примерно 5 часа до завършване. И каквото сме свършили за 5 часа, пращаме. То ще по-скоро ще от порядъка, да кажем, почва някоя събота, ще го определяме за изпита. Ви казваме, в 9 часа отваряме примерно теоретичната форма, пускаме ви линка в групата и на тази форма, примерно в 9:30 я затварям. Нали, който отговорил, каквото отговорил, толкова. И съответно заедно с формата ви пускаме и техническото задание, така че кой когато си приключи теоретичната част, може да си пуска практическата и примерно почваме да кажем в 9 часа и сме казали, че нали, да кажем, примерно, че 8 часа изпита, почваме от 10 часа, приключваме 6 вечерта, нали, трябва най-късно да е последния къмит в репозиторито, което след това ще ни го изпратите. И ние вече оттам
Съответно в репозитори ще видим нещата как сте ги направили, както и някъде да е депо на този проект, така че може да влезем и да го разгледаме как работи и какво прави. 8 часа звучи доста по-добре от 4. Окей. Да, аз примерно го казвам. Със сигурност, нали, то за 4 часа цял проект е много трудно да се направи, особено под формата на изпити и така нататък. То затова е по-хубаво, не знам ли, по моето мнение. Нещо, ако ще е по-голямо да е, ама да имаме време. Ще и ден, два и нещо от сорта, не знам ли, но аз... Ако има нужда от някакъв фидбек, аз поне така предпочитам. Аз примерно за един уикенд мога да направя нещо много голямо, нали, ако трябва да бачкам повече. И тъпото е, че тия неща, ако забият за 4 часа и то 2 часа, като се мъчиш някакъв проблем. Да. И може да, най-вероятно то сигурно ще е нещо по-голямо. Тъй цял 4 часа е малко тегване, аз просто го хвърлих и така. 4 часа е матурата по български, общо взето. Добре, нещо друго като въпроси да имате? Имам един важен въпрос. В началото на курса се спомена, че ще направим и една офлайн среща. Явно ще остане за след изпита, ако има навити да се срещнем и да изпием по бира. Тя ще е като рекап на целия формат, който сме правили. Там идеята е по-скоро на нас да ни дадете такъв вече неофициален фидбек. Да кажете, пичове, не ставате, хвърлихме си парите на вятъра и така нататък. Само ако ни скъсат. Венци, тия, където ги не минат курса, няма да бъдат поканени на офлайн среща. Само и да е по-скоро още да има нафта по бензиностанциите. Защото, примерно, да, аз трябва да се предвижа от Смолян. Ние имаме един колега от Смолян. Знам, познавам. Да. Да, не, срещата също ще оговорим и не, така че да могат да участват всички. Мисля, хубаво ще е, нали, да се видим, вече си ги изговориме нещата неофициално. Преди изпита вече, като всеки е минал, нали, не се чувствате заплашени, да може да си кажете в прав текст нещата. Добре, супер. Значи в такъв случай ще я пусна тогава от анкетата, да видим за кой ден мога да си определиме. Ако трябваше да обсъдим нещата и след това вече го локваме този ден да е за изпита. И така, ако има някакви въпроси, ние си оставаме на линия, съответно, ако може с нещо да помогнем. Аз бих помолил след приключване тук на всичките неща за 2 минутки да продължим. Антон съм, днес имахме среща с Мартин и с моя колега. Дали ще е удобно буквално за няколко минутки да уточним още нещо? Да, добре, няма проблем. Добре. Щом няма други въпроси, на останалите тогава ви пожелавам лека вечер, приятна подготовка и ще се видим и ще се чуваме скоро. Благодаря, лека вечер. Лека вечер. Лека. Благодаря. Лека.